Карбовегетабилис. Карбовегетабилис е хомеопатично средство, използвано при състояние на дълбоко изтощение и генерализирана слабост, както на физическо, така и на емоционално и ментално ниво. Особено ефективно е при пациенти с нарушено кръвообращение, усещане за студ и нужда от свеж въздух. На емоционално ниво препаратът подпомага състояния, характеризиращи се с апатия, безразличие и затруднена концентрация. Физическите симптоми, които насочват към необходимостта от това лекарство, включват подуване на корема, храносмилателни разстройства, силна слабост, придружена от студена пот и усещане за предстоящ припадък. Карбовегетабилис намира приложение в напредналите стадии на хронични заболявания, както и в периоди на възстановяване след тежки инфекции, продължително боледуване, операции или значителна загуба на жизнени сили. Характерни симптоми са припадъци, студена пот и усещане за тежест, които се облегчават при излагане на свеж въздух или разхлабване на стягащо облекло. Често се наблюдава повишен апетит към солени или сладки храни, докато топлото и влажно време обикновено води до влошаване на състоянието. Като цяло карбовегетабилис е ценен терапевтичен агент в случай на силна умора и спад на жизнеността, когато организмът е на ръба на своите адаптивни възможности.